4. Тук не се вижда нищо на печата. Две минути на Няма номер на печата. 2011 се вижда. 2011 се вижда. Две приехме. Две такива приехме. Вас приехме две такива. Цифрите не се виждат. Секцията, защото вчера не го приема. Вчера има. Ама днес не пуснахме две такива. Две пуснахме. Ако трябва да сме точно, господин председател, имаше номер на друг. Как ще? Имаше, не се четяха две числа, две цифри. Прецизно казвам, че на другите Две имаше цифри номер. от 5-цифрения номер. Третата беше. Двете въобще не се четяха. Вчера бяхме точно на този принцип. Не цял номер на секцията. Тогава по същия начин на ГЕРБ. Едно номер. Гледам пак ако трябва и тези. Първата купчина не е беше наш. 3 пуснахме такива. 5, Тук са. 6, 7, 8. 470 се вижда. Това се вижда. Останаха 9, 10. Така.